Още един клиент от дълги години, който си кара автомобилите само при нас от 3-4 години. Сега с едно Audi 4F фейслифта. Нека да видим фабричен ксенон, как свети и нека да видим вече сменените LED кружки. Виждате какво петно прави и не заслепява, чисто бяла хубава светлина, а там вече ксенона се е предал и изобщо не свети, развива 350-400 градуса и нищо не вижда. А когато завали, когато е черен асфалта, хептем, нищо не се вижда. Къси и дълги в едно, нека да видим, вече е съвсем друго. На телефона е едно, на видео, но на живо, приятели, наистина е много красиво. Ето, да видим и като визия на автомобила е просто невероятно. Ето, а тук жълтее и хем грозно, хем съсипва фара. Затова слагайте LED и да нямате проблем. Приятели, вече ефекта много сериозно стана. Даже сменихме много специални кружки, които едва ли някой ще се похвали с тях. Може ли да забиете на ляво за завиването? На тези автомобили е много сериозно и трудно да се сложи за завиване LED кружки 180 вата. Сме сложили? Идеално. Може ли на другата страна? О, страхотно. Идеално. Нещо уникално е. Няма грешки на таблото, разбира се, и наистина светява много сериозно. Това са дългите, това са късите. Нека да видим и за грешки, колега. Колегата не иска грешки и при нас грешки никога не е имало. Колега, доволни ли сте? Абсолютно. Колегата и клиента вече 3 години е редовен клиент при нас. Щом закупи автомобил, винаги идва при нас задължително. Сменихме къси и дълги D3S за завиването 180 вата и халогените ще ги сменим в времето по-нататък, съвсем скоро и ще стане нещо уникално. Благодаря ви, приятели, ако искате и вие, знаете къде да се обърнете към нас. LED Иванов Auto. Техническите прегледи може да не правят регулаж, но за нас е задължително да се направи регулаж. И виждате как ги настроихме, не са перфектни. Човека вече си пътува съвсем спокойно, а не само да му се сложат кружки и да си кара, а как са, никой не го интересува. Затова клиентът е доволен винаги. Благодарим ви, приятели, хубав спокоен ден съботно, ние приключваме за днес.